Рискове обаче има и в градския транспорт в София. Те са от друго естество. Пияни младежи атакуваха автобус с камъни. Освен, че потрошили рейса, те се сбили с пътниците. Инцидентът, който стана снощи, се размина без жертви, но донесе стрес на пътуващите в автобуса, както и материални щети за градския транспорт. Инцидентът се разигра в късния следобед вчера. Група младежи от ромски произход се качили в автобуса, който се движил от Горубляне към центъра на града. Шофьорът на автобуса разказва, че младежите били видимо пияни и още с качването си започнали да удрят по седалките. Сбили се и с пътници. Разправиите стигнали до там, че пътниците трябвало да избутат вандалите от автобуса на спирката на Цариградско шосе. Те почнаха да хвърлят камъни по автобуса, много голями камъни. И аз си казах на пътниците, лягайте на пода, да изтегва автобуса, да няма постради хора. Почнаха вътре да пищят хората. Страшен късмет, че камъните не са ударили някои от пътниците. Въпреки всичко, има част от возещите се вътре са наранени, в смисъл пожулвания от стъклата. Малко след инцидента ромите хванали друг автобус, отново по линия номер 1. Там те са задържани от полицията. Заведено е досъдебно производство.